Здравейте, приятели! Аз съм Маги и добре дошли обратно в моят канал. Днес ще ви разкажа какво се случи при мен за тези 4-5 месеца, в които ме нямаше в YouTube, защото страшно много неща се промениха. Много от вас ми писаха в Instagram, в TikTok и къде ли още не, също и тук в YouTube, че къде си, защо няма видео, кога ще има ново видео, ще качваш ли още видеа и така нататък. Да, тук съм, здравейте отново, за 10-ти път. Честно, трябваше ми малко време, за да наредя главата си, така да кажем, тъй като последните видеа, може би за някои от вас са били хубави, но аз лично не ги харесвам, тъй като през последните 2-3 месеца, в които снимах, там февруари, март, април, нещо такова, се чувствах доста по-различно. И видеята, които качвах, за мен бяха прекалено изчерпателни като теми и като нещата, които правих. Имах чувството, че се повтарям и така нататък. Затова реших да прекратя за малко YouTube, за да наредя плановете си, какво смятам да снимам и да не ви разочаровам за напред. Доста неща направих за тези 4 месеца и, както виждате, в момента съм без грим. Първото, което е да ви се похваля, че вече съм си изчистена кожа и мога да седа пред камерата спокойно, без въобще да се притеснявам. Мога да не се притеснявам от лицето ми, за което съм много щастлива, и точно за това днес ще ви покажа, докато говорим, ще ви покажа моят ежедневен грим, който си правя постоянно, защото доста неща се промениха в него. И много от вас ме питаха в Instagram също така, затова реших, за да направя разговора малко по-интересен, да ви покажа всъщност какви продукти използвам, какво съм сменила в моята рутина за гримиране и така нататък. Затова нека започнем. По традиция трябва да ви съобщя, че аз все пак имам Instagram, имам TikTok, които можете да последвате. Между другото, сега ставам доста по-активна в TikTok, така че можете да го следите. Маги Transition Queen, нали знаете, такива там видеа с грим, не знам си какво. Опитвам се да влезна в крачка с модните тенденции, защото аз вече съм стара баба, която не знае какво е да си в крак с модата и с тенденциите и трендовете и така нататък. Затова аз влизам отново в течението на социалните мрежи и сега ще ви разкажа едно по едно. Първото нещо, което ще направим, е да си намокря бюти блендера, защото забравих да го направя. Връщам се, е сега. Ще започнем с първото нещо, което използвам за лице и всъщност нещо, което ми помага, когато излизам навън, за да защитя кожата си, която в момента е много чувствителна заради акнето, което имах. Можете, между другото, тези хора, които са гледали Vlogmas, може би си спомнят, че имах доста проблем на кожа. И тя най-накрая се оправи и използвам ето този крем, който всъщност има и защитен фактор. Него го нанасям като база, тъй като той действа точно като база. Също така има и UV защита, както казах, 50 фактор. Като цяло, за тези 4 месеца се случиха доста нови неща. Тези, които ме следят в Instagram, там бях най-активна. Въпреки че се опитвах да отстраня леко социалните мрежи от моя живот, особено за лятото, просто се опитвах да се насладя на прекрасното лято, което прекарах. Имах възможността да го прекарам страхотно на морето с моите приятели. И за което съм много благодарна и много щастлива, защото наистина имах нужда от тази атмосфера, този релакс, който всъщност ми липсваше доста през последната година и половина заради COVID. И затова наистина това, че не снимах, това, че не се занимавах толкова с социалните мрежи, ми се отрази доста добре и в момента се чувствам много по-заредена. Знам, че човек като мен, който се занимава с работата му е социалните мрежи, е доста трудно е така просто да си тръгне и да не каже нищо, но аз наистина имах нужда от тази почивка и за това започна всичко, заради моята нужда от почивка. Нещо, което ще използвам сега, е ето този фондитен на Catrice Matte номер 010 Light Bright и нанасям съвсем малко, преди слагах тонове
тонове фондютен. Сега си слагам само една помпичка. Колкото да ми изглади неравностите, които между другото на камерата не се вижда толкова, но имам някои места, на които леко изпъкват вените ми, има малко зачервявания от недоспиване, сладко и така нататък, затова си слагам съвсем малко фондютен, колкото леко да изравни тона. Е време да сменим контента на канала и като цяло да сменим жанра на канала и имам доста нови неща, които, в смисъл, започнах канала преди 2 години. И има други неща, които вече ме интересуват, хората се променят, хората порастват и така нататък. И може би много от нещата, които снимах преди, вече не са ми толкова интересни, не са ми толкова... Не е нещо, което е ново за мен. Аз обичам нещата да се променят, да откривам някакви нови занимания, нещо, което ми да ми е по-интересно и така нататък. Разбира се, ще запазя много неща в канала, като например влогмас, който всички толкова много харесвате. Ще запазя също така и влоговете, дори смятам да снимам малко повече влогове. Единствената, може би, тъжна новина е, че няма да има толкова много DIY. Може би това е най-голямото нещо, защото моят канал беше почти изцяло за DIY. И може би вече няма да има толкова много, защото... не ме разбирайте погрешно, DIY не е спрял да ми харесва, просто може би има някои други неща, които са на преден план пред това да... прави DIY. Сега продължавам с коректора на Fit Me, който вече дори няма надпис Fit Me, защото го използвам вече много време и той буквално е изпочупен, но ми върши страхотна работа. Слагам си го само в началото, е тук на окото и леко ето тук. Започнах да уча. Някога, вярвал ли е, че аз може би ще кажа нещо такова, но и аз даже не вярвах, до последно не го вярвах. След тези 2 години ме чака моето приключение, моята сбъдната мечта, която мечтая вече от адски много време. И то за някои, които не ме познават или ме виждат за първи път или не са разбрали. Аз ще кандидатствам в NatFit в София. И може би това е най-голямата ми мечта, която искам да сбъдна за момента. Искам да стана актриса и смятам, че дори училището да не ми трябва в моята бъдеща професия, мисля, че трябва да започна да нареждам приоритетите си и живота си по малко по-зрял начин, така да кажем. Затова първата промяна е, че съм малко по-организирана, малко по-променена, малко по-сериозна в отношението на училището, ученето, четенето на книги и малко по-инто образованието съм в момента, така да кажем. Образувам се не само към училище, но се интересувам много и от нещата, които ще ми потрябват в университета, в който искам да уча. Доста неща, които имам книги, които смятам да прочита в рамките на 2-3 месеца. Това ми е гол, нали, да го постигна. Също така, една от промените е, че скоро ще взимам шофьорски курсове. И затова също съм се насочила и към образованието, към шофьорските курсове. Започнах да уча движението по пътищата и така нататък, знаци. При мен ученето се случва много бавно, затова съм започнала от сега, тъй като имам време до януари месец, в който ще започна курсовете. Оп, събрах да ви кажа какво ще използвам сега. Това е NYX Sculpt and Highlight Face Duo, което го видях съвсем случайно на една разпродажба на NYX. И реших да си го взема като течен контур. Всъщност разбрах, че моята кожа действа много по-добре, диша много по-хубаво, когато използвам само някакви ликвид неща, т.е. течни неща. Затова спрях да използвам палитри за контур, спрях да използвам сухи ружове, такива, които са на палитричка. Използвам само течни и затова този контур доста добре ми влияе на кожата. Също така се разнася доста добре, използвам по-светлият цвят.
Въпреки че лятото използвах тъмния и също седеше много хубаво, даже без фондютен. Нанасям го само една чертичка тук и тук и две горе. Да, но са не обичам да си го пипам. Не знам, никога не ми се получава, винаги мест апвам. Затова няма да го пипаме сега. И размазваме. Втората промяна е, че аз спирам танци, спирам да танцувам. Може би някои от вас не знаят, че съм го правила, но тренирах танци 11 години. Можете да прочетете моят пост в Инстаграм, в който разказах историята за моята танцова кариера, така да кажем. Тук ще ми остава моят Инстаграм. Една от причините, поради която спирам да танцувам, е това, че си контузих кръста много-много, гърба, целия ми гръб. Го контузих много силно в началото на юли месец, когато беше последното ми състезание. Бяхме в Созопол и тренирахме, минавахме просто по сцената преди да излезем. Имаше почивка и ние решихме да изтренираме танца с момичетата, при което, когато пробвахме една от поддръжките, аз паднах много жестоко и се случи така, че направих много голям проблем с гърба ми. Имах страшни болки в продължение на месец, след което, тъй като аз не тренирах, бяхме в почивка, след това ми улекна леко и по средата на август месец горе-долу започна отново някакви силни болки ми започнаха. Например, е така както се дава в момента, аз усещах тежест на таза и беше много гадно. Едно такова беше ужасна болка. Но реших, че това е просто защото там съм настинала или нещо ме е надухало вятър и така нататък. Затова не обърнах толкова голямо внимание, реших да не казвам на нашите. След което се върнахме в залата и започнах да тренирам, както обикновено. И разбрах, че всъщност болката е точно заради това падане. Отидахме на доктор и те казаха, че проблемът е доста голям и че ще се оправи единствено с физиотерапия и рехабилитация, която в момента правя всеки ден. Решихме с мама, че е по-добре да спря да танцувам. Според мен доста голям път изървях с танците, те ми показаха доста много и мисля, че е времето, в което аз трябва да ги пусна и да започна нови неща. Естествено, аз ще се появявам в залата, ще помагам на мама и така нататък, но за момента, може би вече за винаги, няма да се появявам на сцената като състезател. Тъжна история, тъжна, много тъжна история, но все пак мисля, че доста неща научих, доста неща показах и когато нещо се изчерпа е по-добре да го пуснеш, отколкото да го правиш по-зле, да го натискаш, защото аз последните години имах доста травми, много места от тялото ме болят и затова мисля, че така ще е по-добре за мен. За веждите си напоследък използвам сенки, използвам тази палитра като цяло напоследък, сигурно вече около 3-4 месеца. Използвам тази палитра на Revolution, която купих от Pink Panda, мисля, да. В тази палитра има буквално всички цветове, които са ми необходими, тя е идеална за пътуване и затова използвам нея. Когато правя веждите си, използвам ето този цвят долу, ето този цвят. Не знам защо, но в момента съм into тези вежди, които са малко по-отново smooth. Не ми харесва, когато са много shapy. Затова сега ще използваме точно сенките. Имам и някои идеи, които може би са малко по... не е толкова като видеа... развлекателни видеа, а и по-скоро са нещо, което вече е... насочено към професията ми. Няма да ви издавам всичко, но имам страхотни идеи, които мисля, че скоро ще бъдат факт. Надявам се, силно се надявам. С нетърпение чакам влогмас, между другото. Не знам защо, но влогмас много ми липсваше. Затова реших, че през октомври месец
още не съм решила от кога до кога, но ще първо трябва да влезна малко в темпо с обработката и така нататък, но смятам една седмица да направим week vlog, т.е. всеки ден ще излиза видео в рамките на седмица. Не съм решила от коя до коя дата, но ще ви съобщя. Ще ви съобщя тук в YouTube, в Instagram или в TikTok, така че можете да последвате и другите ми социални мрежи, за да разберете кога всъщност смятам да го направя това. Ще е нещо като загрявка за влогмаса, който ни очаква след около 2 месеца, така че мисля, че ще бъде забавно, тъй като ежедневието ми в момента е доста пълно и мисля, че ще ви хареса това. Това ще излезе в сряда на 22-ри. Така че мисля да успявам да качвам два пъти седмично, в сряда и в събота. За час още не съм го определила, но ще е нещо след обяд. Така че можете да чакате моите видеа в сряда и събота. Надявам се да успявам, тъй като времето буквално не ми стига, 24 часа не ми стигат. И затова ще се постарая, надявам се, че ще стане. Но 100% ще има поне едно видео на седмица. В зависимост от графика ми, какво имам да правя и така нататък. Направих много криви вежди. Стават. Добре, само е. Ой. Също така, през лятото работих над новия си мърч, който излезе на 15 септември. Можете да видите сайта, който ще ви оставя долу в описанието. Също така можете да последвате и инстаграма на mcwear.shop. В момента имаме промоция в сайта. Забравих ли да ви кажа какво ще направя сега. Ще използвам отново тази палитра Shade Cookie Dough. Ето този тук горе. Ще го използвам, за да направя малко сянка на клепача ми. Имаме промоция, която ще важи до 30 септември, в която включва тениска от новата колекция Back to School, раница и получавате подарък герданче от мен. Можете да разгледате и другите ни промоции в сайта, който ще ви оставя долу, както казах. И също можете да последвате и инстаграма на MCWear, където ще бъдете най-в час какво се случва с мърча. И сега ще направим Cat's Eye напоследък. Помните, може би тези, които ме следят от по-давна, помнят, че аз слагах много силна очна линия, много хард, така черна, очна, дебела линия. Спрях да го правя, не знам всъщност защо, понякога ми се връща спомена и решавам да си я нарисувам отново, но за сега съм на тема Cat's Eye с черни... Този Cat's Eye, който ни е нужен, не го правя много, между другото не правя много дълга линийка. Сега ще ви покажа как горе-долу изглежда всичко. Сега няма да говоря, много ми е притеснено. Ми стана малко по-дълга, но няма нищо. Сега взимам тъмно кафявото и си правя крайче и от страната на от вътрешния край на окото. Нещо е такова. Между другото, много е тъпо понякога, че го правя с сенки, защото те много се размазват и много ме дразнят. Между другото, през лятото видях много голяма част от България, което беше супер, защото от доста време насам не се бях разхождала така из държавата. В планините, по малките градчета, по морето, отдавна не бях ходила така напред-назад. И се почувствах доста заредена след като обиколих леко нашата родина. Между другото, днес е национален празник. Тоест, дали? Да. 22-ри. Качвам го на 22-ри, значи днес е национален празник. Честит празник на всички вас. Честит ден на независимостта.
Сега продължаваме с Curly Lashes и след това слагам спирала. Сега ще ви покажа каква спирала използвам. На Maybelline тази спирала много я хвалиха. Ето така изглежда, може би много от вас я знаят. И моята приятелка Елица ми я похвали и реших да си я взема, защото моята свърши. Нали, тези, които са гледали Vlogmas, си спомнят коя е любимата ми спирала на Douglas, Devil Eyes. Тази спирала... тя леко свърши и реших да пробвам нещо ново. Честно, харесва ми, но унази си е най-хубавата спирала, която съм използвала. Така, слагаме спиралата и сме почти готови. Ла-ла-ла. Има разлика. Има разлика. Хубава е тази спирала, не си не е хубава. Между другото, малко си промених стайлинга на обличане. Преди бях малко по-шарена, сега вече съм малко по-уравновесена. Нося кафяво, много дънки, много сакенца. И не знам защо, но този стил много ми харесва. Също така, може би хората, които са гледали влога, просто изгледайте влога, ще разберете всичко за мен. Но тези, които не са го гледали, все пак да кажа, че аз всъщност не харесвам, не харесвах златните бижута. Не знам защо, но никога не са ми харесвали. Винаги носих сребро и винаги настоявах, че среброто отива на всичко и така нататък. Но през лятото мнението ми леко се промени и започна да нося много златни бижута. Което всъщност за мен лично, може би за вас не е кой знае какво, но за мен е някаква супер голяма промяна, защото не знам, сменям си някакси принципите. Кучите са ни готови. Сега, о не, много мразя така като стане. Остана да си сложа червило и сме готови. Вече не си слагам и хайлайтър. Не знам защо, но имам такова чувство, че на хайлайтър му мина модата. Не знам, може би на мен така ми се струва, защото все още виждам много хора, които носят хайлайтър. Но на мен лично не ми допада вече толкова много. В календара на Trend It Up през декември месец, през Vlogmas, ми се падна един уникален молив за устни, Ultra Smoky. Просто след като ми се падна този молив, аз от тогава не съм спряла да го използвам и ходих в DM, за да намеря същия молив, тъй като този, както виждате, е на свършване. И те ми казаха, че той е бил само limited edition за календара. И сега се чуда как да го економисвам така, че да ми стигне за още много дълго време, въпреки че леко така свършва. Доста готин молив е това. И сега понякога слагам и червило и молив, а сега мисля да сложа само молива. Това е моят грим, който си правя всеки ден за училище, за излизане и така нататък. Не знам дали ви харесва, аз лично много си харесвам този грим, не спирам да си го правя и вече съм малко по-така. Да. Харесва ми и маската ми издържа на този грим. Не се изтрива след като съм си носила маската цял ден. Надявам се, че това видео ви е харесало. Надявам се, че отговорих на повечето ви въпроси, които съм чела в Instagram по повод защо ме няма в YouTube. Ще се видим скоро, ще се видим в събота. Започваме отново да творим. И... надявам се това видео да ви е харесало. Ако е така, поставете палците нагоре, абонирайте се за каналът ми. Можете да последвате инстаграмът ми, можете да последвате тиктокът ми, можете да последвате инстаграма на Мърча. Ще оставя всички линкове долу в описанието и до другия път. Чао!